Здравейте, приятели! Аз съм Александър. Добре дошли отново в моя канал. Днес ще обърнем по-специално внимание на яйцата. Ще поговорим за това, съдържат ли наистина холестерол, вредни ли са, полезни ли са, колко яйца трябва да ядем. Ще ви покажа как да разпознавате кое яйце е варено и кое е сурово. По най-лесния и бърз начин. Знаете, понякога става объркване, сложите в хладилника и варените при суровите и се чудите кое е сурово, кое е варено. Ще ви покажа истински домашни яйца, току-що снесени от кокошките на вилата ни. Още са топлички, отиваш да ги вземеш така и си ги хапваш. Една от кокошките май в момента снася яйчице. Я вижте. Виждам, че вътре има обособени 3 места, на които да снасят. Направени са от тези гуми, в които има слама. И погледнете само какво богатство има тук. На едното място виждам 2, а на другото 3 яйчица. Погледнете, те са в различни цветове. Още са топли. Вижте само колко е бяло това. Остава ни да проверим на още едно място, за всеки случай. Да, определено ще хапна омлет тази вечер. Ще ви припомня тези прословути яйца на вестник, които бабите и дядовците ни правеха като малки. Знаете, слагате едно вестниче така на печката, леко го намокрят, чуквате яйчицата, отдолу огъня гори и те стават някакви невероятни. Вкусът е извънземен. Вижте само колко е простичко и колко красиво изглежда и в същото време е изключително вкусно. Колко носталгично! Към финала на видеото ще ви покажа и още 2-3 бързи и много вкусни рецепти с яйца. Използвайте въображението си, за да си направите декорация и гарнитурка по ваш вкус. Аз лично ще го направя по този начин. Обичам лютичко, затова ще сложа и по едно люто чушле. Овкусяваме и с малко нарязан магданоз. А сега ще чукна и 2 яйца, които са добре за големината на това хлебче. Подправяме с малко сол на вкус и червен пипер. Върху яйчицата слагаме и малко краве масло. След което поръсваме още малко магданоз. И слагаме още един ред свинско филенце. А сега, приятели, просто изливаме останалото количество от маслото върху яйцата. Уверявам ви, това обогатява още повече вкуса и прави филийките много крехки и деликатни. За финала на видеото оставяме най-интересното, а именно една много любопитна история за петел. Представете ли си петел, който е живял без глава повече от година? Няма глава, обаче живее повече от година. Реален случай, има реални снимки. Ще видите и тази история. Петела Майк. Историята на Майк започва през 1945 година в Рута, Колорадо. Това е малко градче близо до Денвър. Надявам се видеото да ви е полезно и да ви хареса. За вас го правя. Приятно гледане, приятели! Здравейте отново, приятели! Спомняте ли си тези печки на дърва и най-вкусните яйчица, които ни приготвиха нашите баби и дядовци? Сега мисля заедно с вас да си направим едни такива яйчица и да си припомним за това нещо. За целта трябва да посетим не магазина, а в случая кокошчиците, които вероятно са снесли някое пресно яйчице. Я да видим какво има тук сега. Да, браво! Точно идеално 2 яйчица за една следобедна закуска. Една закуска по-селски с вкуса на нашето детство. Печката вече гори добре и е време да приготвим нашите яйчица, които се правят изключително лесно. Но пък за сметка на това стават
невероятно вкусни. Разкошотия. Едва ли има начин да приготвите яйца, който да е по-вкусен от този. Ето вижте как става. За тези, които не знаят, разбира се, за по-младите. А останалите, които са опитвали тези яйца, 100% сега ще получат едни много приятни спомени в главите си от своето детство. И по този начин ще си припомнят с добро за своите баби и дядовци, които може вече да ги няма. Тук си спомням, че беше добре малко да се намокри хартията, след което просто чуквате яйчицата и подправяте с солчица, червено пиперче, чубрица, каквото ви харесва, подправяте си на вкус и те стават за буквално за 1 минута. Вижте само колко е простичко и колко красиво изглежда и в същото време изключително вкусно. Това, което ми остава сега, е да седна на едно 100 годишно столче и да си похапна вкусно. Разбира се, не сам, ами заедно с малката черна пантера. Здравейте отново, скъпи приятели! В днешното видео ще поговорим за яйцата. Да, точно така. За този прекрасен хранителен продукт, който ни дава страхотна енергия, здраве и сила. Разбира се, ако са домашни. А кой яде домашни яйца? Само най-големите късметлии, които имат все още живи баба и дядо на село. И то пак не е сигурно, не е гаранция. Защото и баба и дядо на село, ако са научили да си хранат кокошките с някакви смески и им дават някакви лекарства, тия яйца пак не стават. Замисляли ли сте се колко време може да продължи живота на една кокошка? Ами всъщност има наблюдение, че кокошки са доживявали до 15, дори 17 години. Отгледани в домашни условия, хранени с чиста, подходяща храна и вода. Кокошките, които са излюпени от яйца, като тези, които вие ядете от магазините, живеят 3-4 години. Как си мислите, че вие като ядете тия яйца от магазините, ядете нещо хубаво? Съответно, кокошки, които са излюпени от домашни яйца, могат с лекота да достигнат 15 годишна възраст. И сега искам да се обърна към културистчетата, които ядат по 50 яйца от Lidl и Kaufland на ден. Как си мислите, че вие ще доживеете до 100 години? Или до 90? Или до 80? Или че въобще се храните здравословно? Кой ви излъга, че вие се храните здравословно? 20 годишни или 25 годишни назобени пишлемета, които ядете по 80 яйца на ден, примерно? Кой ви каза, че вие се храните здравословно? Че давате уроци на хората, които си хапват най-обикновени такива боб с примерно кюфтенца, че вие като едете тези прекрасни здравословни яйца от Lidl, ще живеете до 100 години, а те ще умрат на 60. Напротив, обратното. Хората, които са виждали и все още виждат домашни яйца, могат да ви кажат как изглеждат те. Като го щупите това яйце, белтък е толкова гъст, че не мога да го изкарате от черупката. Какво става, като купите яйчица от кварталното магазинче? Чуквате яйчицето, белтъка изтича като водичка. Ако искате, потърсете в интернет, ще намерите как китайците правят яйца. Черупката, белтъка, жълтъка, всичко правят, бе, човек. Все едно го е снесла кокошката преди малко. Ядете яйчица от Lidl и Kaufland и ще старате на 100 години много здравословно и баници и сте много яки. Пълни глупости, батко. Никаква чиста храна няма вече. Всичко ви трови. Яжте по-малко, за да живеете по-дълго. Като ядете по-малко, съответно ще се отровите по-малко. Домашното яйчице. Ароматно. Един оранжев, гъст жълтък. Направо с нож го режеш. Като кашкавал е. Белтък. Гъст белтък. Направо не можеш да го разрежеш и него с ножа. Взимате си яйце от магазина, чупите го. Жълтък, като го докоснеш, той се спука. Белтък той е като вода. Жълтъка, блед такъв жълт. По всичко личи, че не струва. Обаче нямаме избор. Това най-лошото, знаете ли. Какво ни остава, да не едеме нищо ли? Яйцата са скапани, зеленчуците с нитрати
и там с някаква растителна защита и с ГМО и с не знам си какво, тровиме се като кучета, всичко е отровно. Бирата едно време, като бех дете, дедо ми викаше избирай биричка, като пораснеш викаше пиеш бира, ще ти стане едно от любимите напитки. Избирай, вика, бира в зелена бутилка. Тогава беха зелена и кафява бутилка. Защото вика в зелената бутилка се вижда, ако вижда плуват парцали да е мътна, значи е на 2 дни. Тя вече не става. Значи на 2 дни бирата не става. Срока на годност на млякото беше в тия найлоновите пликове, където се продаваше. 36 часа. Прясно мляко, 36 часа, ма го държиш в хладилник в камера, какво искаш? И го изхвърляш. Бя сега, ако си купим млеко, мога го изпием след 6 месеца, бе, дами и господа. Бирата, забравете си една бутилка пластмасова с бира в хладилника, най-спокойно може да си отворите след половин година и си я спиете. Това не означава, че е по-хубава от тази, която е била едно време, защото има срок на годност. Означава, че вътре са сложени някакви химии, някакви бокуци, които и да удължат срока на годност. За да може да се продаде, да могат да ви отроват и вие да могат да умрете, както всички нормални хора, от рак и сърдечно-съдови заболявания. Кой умира от старост вече? Болниците са пълни с млади хора, болни от рак и от сърдечно-съдови заболявания. И като се заговорихме за болести и лекари, да ви кажа пресен пример от преди малко. С мой много близък човек. Няма да казвам кой е, какво е, коя болница, кои лекари, поне в това видео. Но може да го направя в следващото видео. Значи този човек отива с алергична реакция. Нали? Има някакви такива пъпчици по тялото тук на сгъвките и отива да се види някакви алергии, защото има настинка, някакво вирус, че пие лекарства, може нещо да има алергична реакция. Поглеждат и гърлото и виждат на бузата една тъмна точица. И какво казват? Ау! Меланом! Имате меланом. Който не знае какво е меланом, нека да провери в интернет. Един от най-тежките ракове на кожата. Значи рак на кожата, меланом. Много гаден, много тежък, може да стане страшно. Имате меланом. Наблюдавайте го, защото нещо страшно ще стане. Само, че този човек е ял фастъци преди няколко дни и се е прехапал, просто кожата не се е спукала и се е получил отвътре кръвоизливче. Хематомче, така малко кръв и то постепенно става по-тъмно или организма след това се разнася, си го изяжда това нещо или се пука, нали, такова кожичката изтънява, всеки се е прещипвал, кожата остава здрава, отдолу се пълни мехурче с кръв, става все по-тъмно, докато изчезне след време. Това според този лекар е меланом. Значи аз се чуем дали да не запалим колата и да отидем този лекар, да му кажем, че нищо не разбира от тия работи, защото човека ми е много близък и вече ми е дошло до тук, чашата прелява от некадърни лекари, които са завършили с предписване тройки и връзки. Или пък го правят с друга цел. Да те пратят некъде за това прехапано нещо и да се направят на герои, че са открили и са ти излекували този хематом и са ти направили какви ли не терапии и си дал 5-10 хиляди лева само за да ти кажат добър ден, имаш хематом. Такова да е, чакай, меланом. Колко сте хитри. Търговски дружества вместо болници. Човек да го е страх да иде на лекар. Не ви ли е срам, бе? Хипократова клетва. Това не съществува. Вие сте... Нямам думи. Затова, скъпи приятели, пожелавам ви здраве, щастие, успех, любов. И ако ви се наложи все пак да отидете на лекар и ви кажат някаква лоша, тежка диагноза, ако сте се прехапали малко и ви кажат меланом, примерно, както сега случва, отидете на второ мнение, на трето мнение и все пак отидете и при познат лекар, защото е по-малко вероятно да ви излъже и може просто това да ви очуми, без да се притеснявате и да ви съсипват психиката, за да изкарат някой лев тия гадни хора, които се правят на лекари. Относно хората, които са решили да стават много яки, баници, както моята 50 ръка, примерно, на тази крехка възраст, на която са в момента и ядат по 50-100 яйца и си мислят, че ядат здравословно. Вие никакви здравословни яйца не ядете. Върнете се от начало към началото на видеото ми и си спомнете какво ви говорих за домашните истинските яйца. Кокошка от такова яйце живее 15 години, а кокошка излюпена от яйце, което в момента в магазина, да, излюпват се, наистина се излюпват пиленца, но те са увредени, болни пиленца, не могат да изкарат 3-4 години. И затова от тия яйца правят само бройлерчета, които за 30 дни ги правят 4 кила
крехко пиленце, вие го едете цялото с антибиотици, химии, хормони. На момиченцата им идва цикъла на 8-9 годишна възраст, като едат такива пилета. Затова това най-вредното и омразно месо от най-красивото и сладко и хубаво месо се превърна в най-гадното и забраненото за малките деца. Както и яйчицата от тия вериги магазини. Вика, аз се храним здравословно. Некой билдер такъв тренира. Викам, какво едеш толкова здравословно? Вика, купувам си само пилешко филе, вика, и салата. И яйца. Викам, откъде ги купуваш? От Lidl, Kaufland, там от тия. Какво едеш от Lidl, Kaufland здравословно, бе, батко? Ядеш здравословно, ако си купиш от баба ти нещо, не да си купиш, а да отида да си го вземеш от баба ти, извинявам се за грешката, да си го вземеш от баба ти или да го купиш от някоя баба там, от някое село, и ако тази баба не се е научила да му дава смески и бокуци на това животинче, да го храни и то да стане и то пълна помия и отрова. И така, приятели, включих се в това видео само за малко набързо, надявам се да не съм ви отнел много от времето и да ви е било интересно. Просто виждате, дори за едни най-обикновени яйца да говоря, пак се получава интересно видео и вие ме гледате и слушате с интерес. Затова, ако желаете, абонирайте се за канала ми, където може да видите още много клипове от всяко естество. Бъдете здрави, пазете се колкото можете и яжте по-малко, за да живеете по-дълго. Защото храната е отровна и като ядете повече, се тровите повече, а не като едно време. Колко повече ядеш, толкова си по-здрав, по-силен и по-дълго ще живееш. Не има вече така храна. Съжалявам. Никъде не има. И преди да завършим една отметка, между другото всички учени във всички напреднали страни там, които се сетите, Америка, Китай, Япония, какво се сетите, всички учени, професори, доктори, лекари и така нататък учени са стигнали до следния извод. Калорийният дефицит води до удължаване на живота. Калорийният дефицит, колкото по-малко ядете, това има пряка връзка с дълголетието. Правете си сметка. Значи много ни троват. Яжте по-малко, ще живеете по-дълго. Радвам се, че се видяхме отново. Очаквайте следващото ми видео. До скоро! Здравейте отново, приятели! Как сте? Аз се намирам в моето село и докато си пивах една биричка, чух този проглушителен звук, идващ от двора, в който живеят кокошките. Ето, вижте, тази госпожица излиза наперено и коткодяка. Доколкото знам, когато правят така, това е сигурен знак, че са снесли яйце. И сега заедно ще проверим дали това наистина е така. Ето, вече съм в тяхната къща, но внимавам да не ги изплаша, гледам да не правя резки движения. Я да видим сега какво има тук. Хопа! Една от кокошките май в момента снася яйчице. Я вижте, вижте. Ха! Виждам, че вътре има обособени 3 места, на които да снасят. Направени са от тези гуми, в които има слама. И погледнете само какво богатство има тук. На едното място виждам 2, а на другото 3 яйчица. Погледнете, те са в различни цветове. Оха, още са топли. Вижте само колко е бяло това. Остава ни да проверим на още едно място, за всеки случай. О, да, определено ще хапна омлет тази вечер. Абе, тия кокошки да не са световни шампионки по снасене на яйца, гледайте какво става. Кокошките какви снежно-бели яйчица снасят. Честно ви казвам, може да е тъпо, обаче аз такива бели яйца до сега не бях виждал. Не знам защо не се продават по магазините. Предполагам, че може да е някаква аномалия. Или пък аз не съм срещал такива, де да знам. Или пък някаква определена порода кокошки снасят такива бели яйца, но вижте, много са готини. Другото, което установих, е, че имат много тънка и нежна черупка. Жълтъка е оранжев направо. Супер са. След малко мисля да проверя дали са и вкусни. Ето ги и кокошките, които снасят тези бели яйчица. Салатата. На кокошките. Супер са. Чак на мене ми се приядоха тиквички, като ги гледаме краставици. Да, бе.
салатата за кокошките. Здравейте отново, приятели! Сега заедно с Пикси ще ви покажа нещо много вкусно и изключително лесно за приготвяне. Слагаме начало, като с малко ножче издълбаваме едно от тези хлебчета, които може да намерите във всеки голям магазин за хранителни стоки. След което просто издълбавате меката вътрешна част. Можете да използвате по-голямо или по-малко хлебче. Важното е да го издълбаете и да се получи нещо такова. Просто ако е по-голямо, ще трябва да сложите и повече продукти. И като казахме продукти, първото нещо, с което ще започна, е това свинско филенце. Вие може да използвате шунка или пък луканка, или пък някакъв колбас. Овкусяваме и с малко нарязан магданоз. А сега ще чукна и 2 яйца, които са добре за големината на това хлебче. Подправяме с малко сол на вкус и червен пипер. Върху яйчицата слагаме и малко краве масло. След което поръсваме още малко магданоз. И слагаме още един ред свинско филенце. Аз лично харесвам и лютичко, затова ще добавя едно люто чушле. Сега рендосваме отгоре и малко кашкавалче. На този етап, приятели, вече сме готови да сложим нашата закуска в тавата за печене. На дъното на тавата, в която ще печем, слагаме хартия за печене и капваме няколко капки зехтинче. Ще пека около 15 минути на 200 градуса. Вие обаче може да промените температурата и времето според вашата печка и според това дали обичате яйчицата по-рохки или пък по-твърди. Вече се носи прекрасен аромат и е време да си хапнем. Уха, е изключително добре, дори само като го погледнете може да прецените колко е вкусно. Ако рецептата ви е харесала, не се колебайте да си я направите вкъщи, ще останете доволни. Няма да съжалявате. Здравейте отново, приятели! Как сте? Днес ще си направим заедно най-вкусните яйца по панагюрски, които сте опитвали. Сами ще се убедите. Много лесно стават. Айде! Слагаме начало, като в дълбока купа натрушаваме около 300 грама хубаво българско сирене. Правите го по този начин съвсем небрежно, както баба ви го е правила едно време. Към него прибавяме една купичка кисело мляко с по-висока масленост. Следващата стъпка е да прибавим 2 скелетки чесън. Може да ги смачкате с пресата или пък да ги нарежете. А сега, приятели, изтискваме вътре и малко по-малко от половин лимон. Разбъркваме добре
и преминаваме на следващия етап. Включваме котлона и слагаме тенджера с вода. След като водата заври, прибавяме лъжичка сол, както и една супена лъжица оцет. А сега, приятели, махаме тенджерата от котлона и чукваме внимателно от ниско, в случая 6 яйца. Ако това нещо ви се стори малко по-трудно, може да избягате от оригиналната рецепта и просто да изпържите яйцата. Получава се пак изключително вкусно. Яйцата ще се готвят много кратко, просто докато се забулят. Сега връщаме тенджерата на котлона. Ако обичате яйчицата по-рохки, оставяте ги 3-4-5 минути. Ако ги харесвате по-твърдо сварени, 7-8 до 10 минути. А сега просто слагате от разбитата смес с киселото мляко на дъното на чиния, в която ще си сервирате. Отгоре поставяме и вече готовите яйчица. Сега включваме отново котлона, за да разтопим 40-50 грама масло. Сега прибавяме една хубава пълна лъжица с червен пипер. И сега нещо много важно, приятели, разбърквайте хубаво и намалете температурата, просто съвсем леко да се запържи пиперът. Защото ако го изгорите, това ще развали вкуса на цялото ястие. Сега просто изливате разтопеното масло с пиперчето върху яйчицата. Използвайте въображението си, за да си направите декорация и гарнитурка по ваш вкус. Аз лично ще го направя по този начин. Обичам лютичко, затова ще сложа и по едно люто чушле. Здравейте отново, приятели! Как сте? Днес ще ви покажа един от любимите ми начини за приготвяне на яйца. Слагаме начало с разтопяването на половин пакетче масло. Приготвяме си тава за печене и изсипваме част от маслото, достатъчно количество, че да покрие дъното. Оригиналната рецепта се прави с пресен бял хляб, но аз установих, че се получава изключително добре и с черен пълнозърнест хляб. Следващия етап е да рендосаме достатъчно количество кашкавал, така че да покрием филийките. Тук правя още нещо, което го няма в оригиналната рецепта, а именно допълвам вкуса на кашкавала с малко хубаво българско сирене. А сега просто поставяме филийките в тавата за печене.
Вижте само колко апетитно изглеждат по този начин, дори от сега, преди да са готови. Сега с лъжичка или с пръсти, както ви е удобно, подгответе така кашкавалчето, че когато чукнете яйчицето отгоре, то да може да се задържи. Дори да се разлее леко, това не е проблем. А сега, приятели, просто изливаме останалото количество от маслото върху яйцата. Уверявам ви, това обогатява още повече вкуса и прави филийките много крехки и деликатни. Следващата стъпка е да подправим с малко сол, но внимавайте да не пресолите нещата. Слагайте само върху яйцето, защото сиренето е засолено. Слагаме и малко червен и черен пипер на вкус. Сега вече, приятели, спокойно може да сложим филийките да се пекат. Включваме печката на 180 градуса и печем докато яйцата се забулят. Всъщност аз лично ги предпочитам малко по-рохки, затова ще ги извадя по-рано. Кашкавала, сиренцето и маслото, така разтопени и смесени с подправките, уверявам ви, уха е наистина много приятно. А сега вече може да сервирате и декорирате по ваш вкус. Аз лично ще използвам за гарнитурка краставичка и чери домати. Погледнете само колко са крехки и сочни филийките. Къде беше през ваканцията, бе, Иване? Бях при баба, учителю. И какво видя при баба ти? Видях много патици, овце, кокошки и един много болен петел. И как разбра, че е болен? Всички кокошки го носеха на гръб. Чували ли сте за петела Майк? През 1945 година е имал петел, който е живял 18 месеца без глава. Представяте ли си? Вижте. Фермер на име Лойд Олсън има семейен бизнес
за обезглавяване на пилета. Той коли животните, а жена му Клара чисти. На ден обезглавяват по около 50 пилета. Всички умират, освен едно – петела Майк. Историята на Майк започва през 1945 година в Рута, Колорадо. Това е малко градче, близо до Денвър. Те отрязали главата му изцяло, но пилето продължило да тича насам-натам, разказва правнукът на Олсън в интервю за BBC. Фермерите поставят Майк в кутия и лягат да спят, но на сутринта той още е жив. И дори се опитвал да кълве зърна от земята и да си оправя перата. Въпреки че не успявал, разбира се, без глава и клюн. На следващия ден Олсън вече е в града, хваляйки се на хората, че притежава пиле без глава, което е живо. Така историята на Майк бързо се разнася от уста на уста. Много скоро притежателите на пилето Феномен получават предложение да се присъединят към цирка и да покажат Майк на цяла Америка. Лойд и Клара се съгласяват и прекарват месеци на път, изумявайки зрителите с невижданата гледка на живо същество без глава. Майк живее година и половина след обезглавяването си, благодарение на своите собственици. Те полагат изключителни грижи за пилето. Олсън всеки ден почиства лигавицата му с принцовка и го храни с пипета, пълна с вода и течна храна, които капва директно в хранопровода му. А Майк им се отблагодарява, като с изключителната си воля за живот им носи добри доходи по време на цирковите представления из САЩ. За този феномен могат да се открият статии в много вестници и списания, сред които списанията Time и Life. Всъщност, много пилета живеят по 7-8 минути след обезглавяване и дори тичат. Това, което прави историята на Майк толкова впечатляваща обаче, не е, че оцелява, а фактът, че живее толкова дълго без глава. При обезглавяването мозъкът губи връзката с тялото, но гръбначният мозък задвижва малкото останал кислород, което позволява на тялото да мърда. Без главният мозък да координира движенията и рефлексите, пилето започва да тича насам-натам. В случая на Майк, югуларна вена, както и основата на мозъка, остават непокътнати, което му позволява да живее без глава и да се движи напълно функционално. Той дори чувал, защото част от ухото и от кората на мозъка му били останали върху тялото. През 1947 година Майк умира. В съдбоносната вечер птицата се задавя. Олсън нямал спринцовка, с която да изтегли слуста и да помогне на пилето да диша. Така година и половина след чудото на Майк, той губи живота си при инцидент в хотелска стая. Аутопсия в университета на Юта показва, че със сирек във врата на пилето спира кръвотечението след обезглавяването и предотвратява смъртта му за месеци наред. В Рута има метална статуя на пилето, а местните жители организират фестивал в негова чест. Празненството се състои всяка година в началото на юни и включва много храна, занаятчийски сергии, маратони, надяждане с пилешки крилца. Какво ще кажете, приятели? Петел без глава. Горкия. Кофти работа, но... Значи той можел да живее и още по-дълго, а? Ако не беше се случило това, тук го беше почиствано гърлото. Луда работа. Какво ли не има по този свят? Между другото, аз си спомням как едно време баба ми, дядо ми на село, като коляха кокошки, отрежат главата и тя тича без глава по не знам си колко време в двора навсякъде. Странна работа. Явно няма мозък, ама тук нещо нервната система още работи, функционира. Не знам и аз как стават тия работи, но някои деца се бяха наплашили много това нещо и им донасят травма за цял живот. И така, скъпи приятели, надявам се, че днешното видео ви е допаднало и ви е било полезно. Ако е така, харесайте го, споделяйте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове от всяко естество. Аз ще влизам, защото все пак сега съм на работа. Тук записвам в колата набързо, да ви кача нещо, да гледате, да ви е готино, да ви минава по-леко деня. Айде, аз съм Александър, до скоро! Сега ще ви покажа един бърз урок, а именно как да разпознаете варено от сурово яйце. Виждате, пред нас има 3 яйца, едното е варено. Ето как става, взимате го и го завъртате.
Виждате как се върти това. Доста трудно, понеже консистенцията в него е рядка и му пречи да се завърти. Ето го и вареното. Виждате разликата. Ето го вареното. И доказателството. Ето вижте пак. Сурово. Варено. Този бърз тест може да ви помогне, ако случайно сложите варените яйца при суровите в хладилника. По този начин ще можете бързо и лесно да установите кое е вареното.